everybody, my name is Jacksepticeye. Welcome to Hey Wheels! Имаме втора част! Jacksepticeye Extreme! I like a bus! Sparta! Yay! I'm the Spartanец! No, Sparta! Аре мокни бе! No! Аре мокни бе, купале база! Че ми препиш като? Не мога да пиша много. Facebook! Окей. Продължай преди да меташ. Аз мисля, че ще го меташ на мене. Ой, майка ти. Къде е това прилича? Кове! Как прилича към язор? Това прилича в къв. Его е ютубъра. Чай са. Да? Его е ютубъра. Опа, какво съм направил даде? Hello, everybody, my friend. Не съм справил с него. Това е втора част от моя влог. И че си имам вътре по чивите. Аз показвам, че втора част. И чакайте го. Браво, Чикс. Искате ли? Не, ние вече не ги събираме. Окей. Боби го има. Добре. Аз го нямам, но не ми трябва. Имам си 3 железни, които са ми нужни. Аз имам поне 4. Дай ми ги. Аз ти дадох 2 безплатни. Да, защото ги имаше. Не, искаш ли верно да си събереме чиповете? Не. За какво? Да видим колко че имаме. Изведнъж ми замириса на някакъв парфюм. За малко. Когато минах до плата. Кога те чакаме? Между другото, да, казах го в първия клип, че няма да снимам някъде около една седмица, защото имам личен живот, домашни игри. The Forest. Майка ти стана! Искате ли малко кетчмания, приятели? Сега да почем кетчмания 23! Не, аз сега ядох финеч. Не искам, аз се ядох. Не иска кучето финеч. Какво търсиш, бе? Пока! Бързо! Прекатурия оградата! Прекатурия! После ми дръж телефона. Чакай, аз направя и че се домушнем. Без да ми го пипате, без да ми пипате и кинетите. Като нинджа се помага. Куче! Everybody, my friend! And the Super Mario! Ура, съм не се покрил! Ей, копле! Копеле! Копеле! Окей! Имаме част на вкуса, после билете 100! Сега ли? Ама не, имаме 6 часа. Това ни беше третия са. Не, сега тема списа родителю. YouTube! Hello! YouTube! Интернет! Който искате? Facebook! Всичко ще направим! Всичко ще направим да ви изложим! Чакайте сега, гледайте я и към снега. Не знам дали на вас ви блести. Май блести. Чуй! Hello, педерас! Hello, педераси! My friend! You my friend? Печеля, 100 000 или кола? You my friend? You my friend? На какво е? Ти мой приятел ли си, бе? Приятел! Ама не си, защо не ми отговариш? YouTube! Песен на Марио Якито! Окей. Ей, престани ме, педерас! Ще ти шинаме така пръчката да ти я заборя му носа. Така че викаш, колко с пръчка да си бъркаш носа. YouTube! Това е проститутка! Не, който е сериозен, съм сериозен. Качвам го в YouTube. Песен на Марио Якито! Споко, никога да не му го пипа. Не.
Касете. YouTube. Просто gracias. Gracias на първокласниците. Грация! Gracias за жаш, какво означава? Грация! Не ми благодаря. Например, gracias, сеньор. Благодаря ви, господине. Чичко! Чичко на библиотека, искаш ли? Оля, ¿dónde está la biblioteca? Намерил Не разбирам, Чичко любопитко. Каза, здравей, знаеш ли къде е библиотеката? No! Да, на испански no си е no. Не. Защо не ми е записал уния клип, бе? Това ми е първа част. Значи, няма да снимам една седмица, че играм на The Forest, имам личен живот, имам домашни, имам училище. The Forest? Не знаеш какво е това? Знам игра. Каква? Какво трябва да се прави? Ами, оцелява с едни канибали. Добре, знаеш за игра. Това ти дава от началото. Какво? Къде те спамва? Салта при самолета, в самолета. Има ли втора част самолета? А? Има ли втора част самолета? Да, има втора част. Намирал ли си я? Не. Тя много трудно се намира. Би трябвало да бъде близко до самолета, но тя всъщност изобщо не е близко. Това е правда още когато е било където. Да, би трябвало да е фръкнала назад. Значи, като е фръкнала назад, би трябвало ти да си паднал. Ама обаче, като отидеш сам, има една заместа и там има канибалски крак. За YouTube. Ура ви! Hello, motherfuckers. What's up, dude? Мале, това е учебниците ми, бъде са. Казваме долу. Веси, за YouTube? За YouTube? Най-умната ни ученичка Веси. За YouTube го качвам. Точно? Не боли ли сте? Не знаеш, че имам канал. Пускам. И аз съм. Еми, хората да го не... Сега го качвам, не ми пука кой казва. Не искам, не. Качва се. Не ми дрем. Чичко, ти чисто си. Не. Може да се държите. Нищо. Направо. Може да го нещо. А да шаля на ученичкото на ти как сте? Не. Не. Май по 10 минути пък не се намира. Да, бе, това май него. Това май него. Често така, това май него. Често така. А, не гума. Това вече е гума. Тия дефинети стига. Всичко гума. Това е гума. Имаше и една филетик поличка, че се пада на мен. Да. Сега хора, почерпете се и вие. Ням, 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 ням. Ням, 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 ням. Дръж! Не. Тъждам! Има нещо така, например, това е високата врата и ти можеш това да я ритнеш. Ами тук, да те дава повече. Така да я стукнеш тук на четата, тук ти дава две, ами тук беше три. Не спомням. А, да. А най? Я беше. Не, бе. Вижте, силна ръка. Бум! Бум! Тъждам! Сега виж. Кош! Това съм аз. Как? Не победим гост!
Някои хора доста трудно разбират, че имам канал. Ням. Те, които не обичат да не го гледат. Това е люто! Бога, как видиш как правим? Няма да снимам една седмица. То клип го качваме и край. Всъщност в събота ще качам. Окей, айде, чао.